Високо в Баварските Алпи на близо 2000 метра височина стои Орловото гнездо. Проектиран да бъде изолиран, защитен и недостъпен, мястото отразява амбициите на един човек, който вярваше, че може да завладее света. Но какво е било предназначението на тази величествена постройка и защо е построена точно на този връх? Ето това ще разгледаме в днешния епизод. Но това няма да бъде всичко. Освен постройката на върха, ще се спуснем и под земята, там където се намират бункерите, използвани за вземането на ключови решения по време на войната. Преди обаче да започнем с обиколката, малко история и факти за мястото. Годината е 1937. В сърцето на нацистката Германия започва изграждането на едно от най-впечатляващите инженерни чудеса на времето си – Келштайнхаус, по-известен като Орловото гнездо. Строежът на това място отнема не само значителен ресурс и време, но е изключително амбициозен проект, чиято основна цел била да отразява могъществото и непоклатимостта на Третия райх. Орловото гнездо е поръчано като подарък за 50-ти рожден ден на Адолф Хитлер от Мартин Борман, един от най-приближените му съратници. Постройката е била част от комплекс от сгради, разположени на планинското възвишение Оберзалцберг, близо до Берхтескаден, район, който Хитлер обичал още от младостта си. Проектът е стартиран през 1937 и е завършен само за 13 месеца. За да бъде осъществена тази мащабна идея, хиляди работници били мобилизирани, включително инженери и архитекти, които били изправени пред огромните предизвикателства по време на строителството. Планинският терен бил изключително труден, а условията често сурови. Изграждането на Орловото гнездо струвало около 30 милиона германски марки, сума, която по това време представлявала огромен финансов ресурс. Това показва не само мащаба на проекта, но и важността, която нацистски режим придавал на символичната сила на това място. Но защо точно планината Келштайн била избрана за изграждането на тази внушителна сграда? Отговорът може би се крие в няколко фактора, както стратегически, така и символични. На първо място, мястото предлагало уникално стратегическо предимство. От тук се открива пълен изглед към околните долини и планини, което би осигурило отлична защита и контрол над района. В случаите на заплаха, нападателите лесно можели да бъдат забелязани от много далеч. Но освен стратегическите предимства, планините имали дълбоко символично значение за режима. Те олицетворявали чистота, сила и устойчивост. Качества, които Хитлер и неговите последователи са опитвали да внушат като основни черти за Третия райх. Въпреки че Орловото гнездо било построено като официална резиденция за Хитлер, истината е, че той рядко го посещавал. Страхът му от височини и тесни пространства, както и сложният достъп до мястото го карали да предпочита другата си резиденция Бергхоф, която се намирала малко по-ниско в планината. Докато Орловото гнездо било използвано по-скоро като представително място за важни гости и събития, Бергхоф била основната резиденция на Хитлер в планинския регион. Въпреки това, някои от най-високо поставените фигури на нацистския режим използвали Орловото гнездо като място за срещи и стратегически дискусии. Историческите записи показват, че тук са се провеждали важни разговори за хода на войната и бъдещите планове на Третия райх. Орловото гнездо е увито в множество митове, легенди, които продължават да привличат интереса на историците и туристите. Един от най-известните митове е, че Орловото гнездо е било предназначено да бъде последното убежище на Хитлер и неговите най-близки сътрудници в случай на падане на Третия райх. Въпреки че това е най-широко разпространена теория, няма исторически доказателства, които да я потвърждават. Друга често разпространявана легенда е, че в подземията на сградата се крият тайни документи, злато и други ценности, укрити от нацистския режим. Въпреки че различни експедиции и търсени били провеждани през годините, не са открити доказателства в подкрепа на тези твърдения. Днес обаче тази сграда е далеч от мрачното си минало и служи като символ на историята, която не трябва да се забравя. Давай да ходим да видим сега автобусите как ще се закараме догоре. Трябва да сме доста експедитивни, защото времето е ограничено горе до 2 часа. Цялата разходка ще трае там някъде. И това е с времето за снимане, което съм предвидил. Единственият начин да стигнете догоре е чрез автобусите, които виждаме, които сме в тях в момента. С кола не става. Билетите се купуват отдолу. Въжи за отиване и завръщане 31 евро от двете посоки. Това е пътя, по който реално се качвали Хитлер догоре до резиденцията му
и по време на строежа също по него са качвали материалите нагоре. След около 15 на минути ще бъдем горе, където ще ни очаква и тунела, който е издялан в скалата. Оттам асансьор ни качва догоре до резиденцията, но за това след малко. Ето го и тунела, за който ви говорих. Но първо ще отидем да си изкефим на гледката на панорамата тук, защото е нещо наистина много жестоко. Ето е и горе резиденцията е. Навлизаме вече в тунела, през който са минавали Хитлер и целият му антураж. Направо това е толкова злато. Ами нищо да са прекарвали злато. Но много съм развълнуван, защото много се кефа на Втората световна, на периода от тогава и гледам такива документални филми и да си на такова брутално място просто. Още повече, че снимам и такива места и много ми се кефа на бункери, подземия, пещери. А това е... Сега надолу продължава и става все по-интересно, защото ще влезем в автентичният асансьор, в който се качвали догоре до резиденцията и който е реставриран реално както е бил в първоначалния си облик. Надявам се да няма много хора вътре, да мога така да ви го покажа в целия му чар, защото е в огледала и в месинг, в бронз, полирано и е наистина нещо много интересно. Излезех още от асансьора, ми очаква отново бруталната гледка. Право нямам търпение сега да разгледаме сградата. Околностите вътре, местата, които са посещавали, местата, на които са заседавали. Не знам дали може да се види вълнението ми, но в този момент направо тук е частта с заведението, където може да хапвате да пивате. Излиза сурленко малко, но предвид мястото. Какво ще се кача само за това? За яденето. Минаваме през своеобразното планинско плато, а панорамите около нас са просто феноменални. Бързаме да разгледаме най-интересни си части, защото времето силно ни притиска. Местата като това тук са използвани за охраняване на различните посоки. И може би точно тук е стоял някой войник. А трябваше да има едни площадки, които бях гледал по снимки с площадки, бетонни площадки с зенитни вради за различните посоки. Това е случай на нападение отгоре от самолети. Не може да се отбранява резиденцията. Тук виждаме, че има и табелка за някакъв друг кръгов маршрут, който продължава до съседния връх. Просто няма да имаме тази възможност да отидем и да видим абсолютно всичко в района. Поради простата причина, че нямаме толкова време. Но е там долу в ниското бяхме преди малко. Тук се вижда и Кьонигсей. Отзад величествените Алпи, направо е брутално. Времето минава толкова бързо, останаха ни само няма 40 минути, а вътре въобще още нищо не съм снимал. Сега отиваме да разгледаме вътре, защото трябва даже по-малко от 40 минути, половин час, трябва да слезем долу до автобуса. Ето точно това тук е място, което от тебе споменах. От ето този ъгъл има една много историческа снимка с Хитлер, който стои точно там някъде. Сега ще ви излезе на екраните. Ето тук на времето, в миналото не е имало прозорци и Хитлер е можел да се наслаждава на свободно наглед на Алпите.
Намираме се вече в едно от най-интересните, най-посещаваните места въобще в цялата резиденция. И това е стаята с камината, а тук зад мен на тези места сега ще ви изкарам снимки и кадри, от автентични кадри от тогава, как са сядали, заседавали са. Несъмнено това е най-интересната част от целия обект. Камината, която е подарена от Мусолини на Хитлер, и тук виждаме как се е запазила автентичната обшивка на камината, в която са американците, когато идват и нахуват тук през 45-та на резиденцията на обекта на върха. Започват да отчупват в стремежа си да искат да я вземат, но тъй като е масивна метална отливка, не успяват и само се отбелязват с ножове, тагват се, първообраза на таговете. Тук се виждат отчупени ръбчета от мрамора. Но това, което се вижда тук в момента, е в голяма степен автентичния, дори напълно автентичния вид на самата камина. Едно от малкото такива неща, които са запазили от онзи период. Друга не по-малко интересна част е ето това тук, което е, разбира се, пресъздадено в този вид. Първоначално не е изглеждало така. Сега също ще ви покажа автентични кадри от мястото, как е изглеждало преди да се превърне в това, което е в момента. Сградата отвън изглежда значително по-голяма, имайки предвид, че половината е заета от кухнята за заведението, една немалка част е асансьорна шахта. Разбираме, че за посетители остава терасата, стаята на Ева Браун, октагонът и тоалетните с коридорът между тях. На мен лично ми липсваха много детайли и исторически моменти от миналото на сградата. Исках да видя повече снимки, повече видеа, а за сметка на това получих кухня с заведение и щанд за сувенири. Стори ми се малко нелепо, че са превърнали това важно място за историята не в музей, а в място за пиене на бира и ядене на супи. Но както винаги съм казвал, германците имат доста странен вкус. След като разгледахме Орловото гнездо, е време да слезем обратно в долината, където някога е била резиденцията Бергхоф. Точно там са се намирали и къщите на най-приближените хора на Хитлер, а всяка една от тях е била свързана посредством тунели с бункера или мястото, откъдето са могли да контролират хода на войната. Той е цяла мрежа от бункери, това всичко е под земята. Гьоринг бункер. Това отгоре е много СС тунели. Въпреки, че резиденцията отгоре, Орловото гнездо изглежда толкова феноменално, брутално, голямо и мащабна, все пак той не е обичал да стои много там, заради височината и тесните пространства, и е предпочитал резиденцията в ниската част на планината Бергхоф, която отпред, преди да влезе тук в тази бункера, а отдолу под резиденцията, както видяхте на картата, е нещо брутално. Цялото е било какви неща са такива пред нас, майко било. Гледайте за какво става въпрос. Тук е някакво брутално ехо и се чува супер много. Това са някакви вентилационни шахти, как се усеща течение. И това продължава тук надолу, погледне. Леле, майко. То е цяла пажина от коридори, от бункери. Тук си има някаква пречиствателна станция за вода. Дизел танк. Нафта. Пречиствателна. Глупости. Резервари за нафта. В момента се чувствам като малко дете в Луна парк. Да, генераторите, те са дърпали оттам нафта. И тук са били стойките. Тук не мога да ви опиша усещането какво е. Там какво има? Актенляга, документ, архив. Тук французите и американците доста са потагвали, като са нахули. Леле, да, верно. Е, тая тръба.
се е пръснала. Виж как е нацепила тук. Мазилката. Каква гранати надига, един гранат на един бункър. Ти виж какви тръби са вътре, бе, човек. Погледни. Обратна вода, права вода. Какво е това? Защото това отдолу минава още един цяла една такава структура. Да. Леле, майка. Ти представиш си как се е правил тук? Ключовките как са да влезнат на пати ключовките. Бюро, бето, партай там. Не знам, виж това по средата как има някаква такова от снаряд се едно. А това какво е било някакъв сум? Силно гардероб нещо. Гардероб е долу. Тук са влизали? Това от друга страна. Тук нещо капи отгоре. Те сега ще дойдат тук. Тук скалата тече отгоре. Тук дали са влизали с колите направо вътре? Отгоре директно. Може да топиш някаква камера, нещо като се скоро. Това са тоалетници тук. Тоалетници тук. Мъжки, женски? Какви мъжки и женски? Те само мъжки. Майко! Леле, човек, погледни го това. Това е асансьор. Асансьор, виж горе. Двигателя. Ти виж какъв асансьор е било това, бе, ти вътре с тухли единички е градено това всичко. Тухла единички. Леле, хора, това продължава някъде надолу, не му се вижда края. И просто огромно. Тук може да влезе цял камион. Как е усещането да си под земята някъде, в някакъв бункер, човек? Няма усещане. Това са вкарвали работниците от Чехия и Италия да работят тук по тези обекти. И от концлагерите. Защото всички те, които са били на работните места, са ходили на фронта. Да. И няма работна ръка и са вкарвали от Чехия. Затворници. Während des Zweiten Weltkriegs nutzte Hitler den Obersalzberg als Führerhauptquartier. Die Bunker waren deshalb mit damals moderner Technik ausgestattet. Notfalls sollte der Krieg sogar unterirdisch weitergeführt werden können. Значи това да го видиш на живо е... Не знам, не мога да го опиша. В сравнение с нашите бункери, където ги посещавахме. Да се нажил там, където минава господин Хитлер. Да, човек, това е направо брутално. Ако барнеш тук, може и той да е барал тази страна. Да. Ти където вървиш сега, той със сигурност е минавал. Левски. Това е ФЦ Левски. Трябва да се запишем някъде. Скандални. Не се знае Хитлер от кой отбор е бил, но не е бил той някой. Да, с бункер Tour Forever. Мале, човек, направо е. Това в принцип това са надписи. От... Били от тогава. Да. Голяма част от тях са от тогава. Това е пречиствателна люфт, пречиствателна станция. Леле, това продължава насам. Майко мила. Мирише странно обаче. На влага. Да. Това е от снимка от бомбардировките над Берхов. Тук отдолу въобще нищо не са разбирали от цялата тази ситуация вън. Това, което казаха във филма е, че са имали система, която е трябвало да обгази цялата долина, да обгази в случай на нападение, отгоре да не могат да видят къде трябва да фърлят бомбите. И точно в този ден, когато са се случили бомбардировките, тази система не е сработила. Тук туалетни още. Ето е цялата структура отгоре как изглежда. Колко килограмова е тая? Това е бомба, нали? 1000 фунта. Фунт колко килограма? Нямам идея. 450 килограма.
Добре, вече знаем как изглежда горе-долу половин тонова бомба след бомбардировките, как е изглеждало. Нищо не мога да стане. Да. Не мога да... А то колко бетон е от лято. Лигер, Раум, резерват, Люфтшутц, Room for Patients, пациенти. И това продължава надолу. И това тук е само една малка част от това цялото нещо, което лекарството се видя в началото. Това тук вече е изхода, нали така? Гашлойзе, гаслок. Това си е напълно автентично от тогава. Но това е водно такова представка, за вода са това сигурно е надолу, има още толкова. Отвътре има стрелкови позиции, там такива прозорчета с насочени, защото сигурно отгоре са слизали. Тук вътре явно, и то само отдолу може да се влезеш тук вътре. Сигурно там е бил входа. Като тръгнеш да слизаш, отвътре те стрелят. Когато се замислиш, че всичко това е било построено през 30-те и 40-те години и като видиш какви технологии са използвали тогава, осъзнаваш колко напредничеви са били за времето си. Трудно е дори да си представим как би изглеждал подобен проект в днешни дни с сегашните възможности. Леле, хора, направо нямам думи да ви опиша как се чувствам в момента. Да, е невероятно преживяване. Просто не очаквах, че ще е толкова впечатляващо. Значи целият този район е там долу в ниската. Като започнеш от ниската част, тук в средната част и горе, то тук се вижда даже в високо, точно там, където е, ето там горе, се виждат двете резиденции. И просто тук се случвали, се взимали съдбоносни решения, които са касаели не само цяла Европа, то целият свят буквално. Значи тия места съм ги виждал само по документалните филми, обаче на живо да видиш мащаба, да усетиш мащаба на това нещо е наистина брутално. Това си говорим сега сравнението, което може да се направи с нашите такива обекти, като бункера, който показах преди няколко месеца по-рано, колко е изоставен. Пък и не само той, те са много такива структури военни, исторически, които си заслужават просто да бъдат реставрирани и направени. Входа на това нещо тук беше 3 евро или 3,50 и то само защото не ни казах, че с билета за автобуса се покрива и входа на бункера. Но въпреки това са някакви символични пари. Хора, ако сте се изкефили на видеото, ако ви е харесало, оставете му един палец нагоре и ще се видим в следващия епизод. Чао от мен!